През последната седмица много внимание събра темата, свързана с споразумението против фалшифицираните стоки, така известно под името АКТА. В България започнаха да пишат най-после медиите, появи се протест в интернет, чак имаше срещи с премиера и дори самия премиер взе някаква позиция по този въпрос. За какво става въпрос? Това е едно споразумение, което се обсъжда от 2008 година между няколко страни, 6 страни са инициатори, към които се присъединиха и голяма част от страните от Европейския съюз. 2008 година, действително, българското правителство даде мандат за участие в тези преговори. Целта е да се намалят продажбите на подправени и фалшифицирани стоки. На осмия кръг от преговорите в Уелингтън в Австралия през 2010 година се появи първия вариант на този договор. Той предизвика много брожения, предизвика включително и две декларации в Европейския парламент, в които едната декларация е подписана от евродепутати, а втората е гласувана в пленарна зала като резолюция. В тези два документа се казва, че това, което се появява в текстовете, е много притеснително за Европейския парламент, особено всички усилия да се ограничи свободата в интернет и да се поиска от интернет доставчиците да контролират съдържанието на всеки един човек, който работи в интернет. Нещо, за което Европейския съюз и Европейския парламент специално много пъти е казал, че е недопустимо. Най-изненадващо през декември миналата година, след подписването на споразумението от 6 страни, в началото на януари българският посланник в Токио се присъедини към него, заедно с още други посланници и България стана една от 22-те европейски страни, които са го подписали. Чак тогава българското общество беше запознато, след като беше взето решението и след като България се присъедини, че има такова споразумение. За съжаление, неговите пороци, срещу които всички ние в Европейския парламент гласувахме, се оказаха, че съществуват и в крайния вариант. В крайна сметка, това споразумение трябва да бъде ратифицирано или не в българския парламент и ратифицирано или не в Европейския парламент. Аз ще направя всичко възможно, така както и досега съм правил, и то неведнъж, и то публично, това споразумение да не бъде ратифицирано от Европейския парламент във вида, в който то е прието. В българския парламент то също не трябва да бъде разглеждано. Министър-председателят обеща, че няма да се променят законите, свързани с интернет. Това не е достатъчно. В споразумението има много притеснителни за страната ни, не само в интернет, но и за други производители въпроси и заради това то трябва да бъде много внимателно преразгледано и според мен най-добре е въобще да не бъде ратифицирано. Но тази тема трябваше да се обсъди преди правителството да упълномощи посланника да го подпише. Това означава национална позиция. Преди да подпишеш, въпреки че има и втора стъпка, ти предизвикваш публична дискусия, търсиш мнението на различни участници, формираш национална позиция и тогава казваш на посланника, подпиши с резерви по този и този въпрос. Българското правителство не е направило това нещо. Министър Трайков му е предложил през декември месец и без никаква дискусия това е прието, да подпише без резерви цялото споразумение. Така че Народното събрание най-добре въобще да не се занимава с неговата ратификация. Аз ще направя каквото е необходимо, включително с моите колеги в Европейския парламент. Тук също много ясно да кажем, че благородната цел да намаляваме нарушаването на авторските права и подправените стоки не може да се решава с полицейщина в интернет. Това е много опасно, особено за страна като България. Така че трябва да работим заедно, така че това споразумение да не мине и да не бъде ратифицирано.